Здрасти, хора. Чакайте да се прибера, защото прозорците ги направиха. Пък, като се прибера, ще кача цял ден клипове. Ще снимам как се прибирам. Очаквайте да го направя. Пък. Може на 3-ти, на 2-ти да се дойде или на 15-ти. Ама щом почвам на училище, трябва да се приготвя. И намерих си 10 стики късмет. Иначе, ако днеска беше ми вчера рождения ден, направих 13. Ако ме харесвате, нацените лайк бутона и се абонирайте за мене. Ако този клип достигне най-много 300 лайка, ще дам на всеки 50 лева и да се напиши името отдолу. На всеки ще му изпратя по пощата да ми изпрати къде живее, на кой адрес. И ще му ги изпратя 50 лева на всеки, който се абонира. Този канал, ако стигне 50 най-много лайка, ще изпратя на всеки 50 лева. И това беше от мен. Чао. И нацените лайк бутон.